След преговори с синдикатите вече е решено. От 1 февруари ще бъдат вдигнати заплатите на всички, които работят в столичния транспорт. Така средната заплата бруто, която е между 1600 и 1700 лева, ще бъде вдигната с 10%. Това съобщи кмета на София Йорданка Фандъкова, която представи пред журналисти 30 нови газови автобуса, с които се подменят две от линиите в София. Градският транспорт е една от сферите, в които сериозно се усеща липсата на работна ръка, твърди Слав Монов, директор на столичния автотранспорт. Причината е, че квалифицираните шофьори търсели по-високо платена работа в чужбина. Както във всички сфери, така и в градския транспорт има недостиг на работна ръка. И в автотранспорта работят над 2000 души, от които около 1200 са шофьорите, водачите. Значи всички ще получат увеличение. При нас средната брутна работна заплата за водачи е около 1700-1800 лева. Освен че се вдигат заплатите, продължава и обновяването на автопарка на градския транспорт. Кметът Йорданка Фандъкова присъства на представянето на нови 30 автобуси, които тръгват от 17 януари по две от най-дългите линии в града – 7-2 и 8-4. Превозните средства отговарят на най-високия екологичен стандарт – Евро 6. Очакваме до края на годината да пуснем още 82 автобуса, 22 от тях вече са налични, оборудват се и може би до края на месеца или най-късно в началото на следващия месец ще бъдат пуснати по други линии от градския транспорт. Кметът Фандъкова съобщи още, че са започнали да пристигат и част от 60-те нови съчленени автобуси и тяхното пускане в движение ще е до няколко месеца.